Здравейте, в това видео ще разгледаме как направихме някои от слайдерите с по-висока резолюция. Например, ето този слайдер, намерихме оригиналната снимка и я прикачихме, като в модула настройки на снимки дадахме разрешение за качване на по-големи снимки, за да могат да се качат с максимално високо качество. И както забелязвате, вече имаме кристално качество на самото изображение. За да не се разтяга самата снимка и да изрязва излишни елементи, тя е разтеглена насам и насам. На Photoshop е направено това разтегляне, за да може да има тази приятна сянка над шапката, за да стои по-красиво. По същия начин е подходено и с тази снимка. Нали, направена е колаж, където е дорисуван отстрани фона, за да може тя да стои центрирано с висока резолюция и да се вижда самия продукт, но и не само да се вижда, но да се вижда с високо качество. Защото при покупката на дадена стока, снимката е хубаво да е, особено рекламна снимка, да е с високо качество. Тук е направен колаж от съществуващ продукт със същия ефект, за да може, нали, да има сходство между самите слайдери, да са в един стил, са направени няколко колажа. Ето ги тези, които са старите всъщност. Ето разликата, за да се хвани как тук качеството е много по-ниско. Просто за да сравним, нали, ето примерно сега колко по-ниско е качеството. А на тези, които са всъщност показаните, е доста по-високо. Като, не само като резолюция, но и като ето ги примерно, много по-високо качество и просто е по-приятно и за окото да стои да ги гледа. Това има голямо значение при покупка. Изпращаме също и слайдери, които изработихме, които могат да бъдат поставени или в някъде тук между самите секции с продукти, или на страницата, нали, която е за промоционални оферти, вече въпрос на личен избор, къде по самото съдържание могат да се поставят допълнително тези банери, които са допълнителни.